сребърна и златна. Ние за коя ще играем? Сребърна. Ние за коя ще играем? Бронзова. Що? Нареся, ако ще играем за трето място. Защо? Защото загубихме сините камери. Един правилен отговор днес. Ето, момчета смениха екипите, така се... Да нямаме оправдания, ама аз не го видях. Не съм гледал изобщо тези деца. Сега ще ги видим. Ти сините камъни ги бяхме гледали. Да. Ето там всичко наред между другото. Събрание. Чакай, сигнал няма. Ево, с 12 ги изпълня. Модерна работа днес. Давай, разигравай! Давай, пас! Тръгвай! Тео, бе! Защо седиш до него? Браво! Мерт! Как трябва да сме обърнат? Тренер ще има 2 съди. 2 съди? Или фала? 2 съди. Влади! Тео! Тръгвай! Браво! Гледай! Добре, пас! Айде, Влади! Добре, нареждаме се! Давай, ти си първи, Тео! Добре, пас! Браво! Другия път ще стане. Давай, бързо събираме се! Събираме да говорим. Кой ме питали? Кой е на тишина тук? Кали, айде, край. Тео! Тук що започна футболната среща за трето и четвърто място между отборите на Поморие и Локомотив Пловдив. Давай, нареждаме се! Браво! Свали надолу! Свали, пази я! Давай, вземи се! Бързо си я вземи! Давай! Влади, без да иритаме, Влади! Влади, не иска да са рите на посоки! Ето може и папата, гледай! Мисли! Сваля долу! Аз към първо да бием. Добре, тръгвай с не! Оптел! Вижте! Браво! Дай си я вземеш, дай, браво! Тео, смерк искам да работя двамата. Отивай се тренер. Тео. Готов. Павка. Влади. Айде, оп! Дай, Берт! Пас! Айде, гледай. Добре, удар! Браво! Давай, нареждаме се веднага. Браво, Тео! Събрание. Тео, Мерт. Събираме се. Още отстъпваме малко, отстъпваме. Така сме добре. Тео, айде взимай! Судар! Браво! Ето и първи гол падна в полза на Локомотив Пловдив и резултата е 1-0 вече за Локомотив Пловдив и Поморие. Пазия! Браво, Влади! Оставай на вратаря! Предлагаме се! Гледай колко е, решавай! Не предварително време! Пас! Давай, Влади, паска, чиста! Давай, Влади! Браво, Влади! Пас! Папче! Искам да пикаме главата, да не гледаме свободни се отборите. Искам главата надолу. Сам! Напред искам пас! Оп! Тръгвай с нея! Тръгвай! Тео, предлагай се. Пас! Да, Павка може един на един. Оп, Мерт! Дай си я вземем. И бързай! Пас! Браво! Искай, Мерт! Оп, Мерт! Лъжи го, един на един. Пас! Браво! Завършвай! Удар! Браво! Тео, как ще ти е голяма, няма как да направиш колко удар. Като ти е удобно, можеш да поведеш веднъж напред. Събираме се, Мерт, Тео, отстъпваме двамата. Владиш човек. Първа Павка, браво! Аре, Влади!
Браво, няма нищо. Води. Се опитаме да положим, не да излитаме на посока. Събираме се, Тео. Постъпваме. Дигай са! Вратар! Браво, Коко! Браво! Скоко, искам да гледаш, когато навлади на гърба има човек, искам да му я подаваш. Сам, пас! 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 Бяга от него, Тео! Бяга от него! Пас! Пас! Браво! Браво! Добре, добре, Коко! Коко, пазия, Коко! Добре, видях да е пас. Само искам пас. Си бе към него, дай му да приближим. Айде, решавай! Не! Добре, Мерт! Играй! Давай, Павче! Браво, Павче! Не, наляво, Мерт! Добре, няма нищо. Тео, Мерт с гърба на Тео. Бързо! Айде, дойде! Айде, лъжи го! Айде! Браво! Тео, бягай с гърба на Мерт. Бързо! Силно! Браво! Запазя! Няма нищо, оставай, почивай, ние гони. Давай, прибере, бързо, събираме. Павка, води, имаме хора, бързо. Събираме с дамата, Тео отстъпваме. Айде, готови. Идея наляво, наляво. Тука! Айде, мисли малко. Ставай! Добре! Вратар! Ей! Пазия! Добре, давай, залагай. Успокой се! Спокойно! Дай ти играме, продължете. Дай сега ще ви дам. Айде, предложи се, Мерт! Няма нищо, Павка, няма нищо. Играй, Коко! Защо бърна, успокой се! Айде, скоко, бързо скоко! Сваляй долу! Браво! Пас! Браво! Пас! Павче, рития се едно, Браво, Коко! Води, подсигуряваме папката, Води, подсигуряваме папката. Браво! Мерт, имаш човек. Сам ще да. Не видях, защото съдята беше пред мен. Значи наш Мерт къде трябва? Чакай! Ела с гърба на Тео. Търсим Тео. Силно над главата му. Браво, пази. Дай, взимай. Браво, давай сам. Давай. Браво. Корнер има. Мерт. Центрираш. Тео. Искам с Тео зоната да работи. Готови ли сме? Дай. Оп. Искам Мерт. Айде, лъжи го. Стрелба. Мерт, поема. Има корнер, не нищо. Ео, центрира. Павка, готов. Влизай вътре. Кой кого пази? Кой пази, прославя? Павка! Ако е подаде... Теодоре, отив вратата! Цецо, влез! Теодоре! Дай! Нищо, играй! Дигай се горе! Врата! Хващай! Добре! Пускай долу и играй! Не! Пас! Айде, бе! Браво! Пас, Влади! Мерт, тръгвай! Пас, Влади! Не бързай, Рамо! Браво! Тео спив! Тео, бе! Айде, прославя, тръгна! Стъпваме, Влади! Ще е ритна, Влади! Стъпваме, Тео, Мерт! Стъпваме! Дигай се горе! Браво! Влади! Бързо, Дани! Само я ритаме! Влади от човека, Влади! Браво! Добре, Мерт! Ти ви зад него! Боби, отиди по-близо до него! Пак има! Абе, не! Дай, снимай! Браво! Пас! Браво! Настъпваме, Мерт! Вратар! Аре, прославя!
Хващай! Хващай! Тръгвай с нея, тръгвай! Павката! Влади, дигни главата! Мерт! Снима смяна, казвам смяна! Той чу! Яни с Цецо! Давай, вземе, Влади! Смело! Добре, пак! Добре! Давай, нареждай се бързо! Мерт, не искам да даваш като награда. Гледай топката къде е. Дигай се, Влади. Браво, Влади. Пак сте, Влади. Браво, Влади. Давай. Давай, Тео! Давай, Тео! Няма нищо. Пас, тръгвай, Мерт, пас! Първо подели. Наделите е печат. Владея! Няма нищо как. Цецо, айде Цецо! Давай още към него, бе! Търсим назад. Дай, Борислав е такси. Напред. Влади, пак. Дай, Мерт. Готов. Добре. Влади си ма наша. Държи, бе! Назад, леко радост! Добре, айде! Кажи Наса. Не, ако дойдеш в Бургас само. Не, пак. На турнир съм да с Бургас с Маха. Защо вървиш? Ай, че ти играем сега. Денис, отиди към него! Отиди към Дани, Денис! Отиди към Дани! Дай си назад! Бъде силно! Айде, Бориславе! Ей, Бориславе, по-рано! Фърляме. Лоши го! Няма нищо! Скачай! Давай, Мерт, оф! Айде, Влади си ма наша ръча, Влади! Дани! Айде, Мерт, иска на крак! Сел, бягай си на бол! Ай, Денис! Защо ти си там? На кой да подаде напред? Краката му е, да. Краката му е, да. Краката. Ай, отиди там! Там отиди в вратата, Денис! Браво! Сам! Лъжи го! Браво, пас! Браво! Ей, трябва сте, бе! Браво! Нов гол за Локомотив Пловдив и резултата вече е 2-0. Ей, 3-1! Браво! И по-гледаме го! Събрани! Идва насам! Идваме! Шимна! Моли! Излизаме и се борим! Не гледаме! Искам по-бързо да работя. Тръгва напред всички! Пас! Ай, напред, Денис! Пас! Моли! Дай да борим! Мерт! Паща, Боже! Давай там! Стани се! Тръгвай се, обръщай! Ставай, Денис! Дай бързо! Добре, тръгвай, стоп! Дай тук, Георги! Мирко, Пустача дай пас! човека, Мирко! Моли, много бавно работи! Йоане, откривай се, не ти става номер. Сила напред! Георги Илайски топта! Мите, готов! Ай, да ни гледаме да се борим! Гоше! Иди по-близо до Моли, защото няма как да хвърля толкова далече. Мите, готов! Георги, тръгни към него, Георги! Дай, Георги! Дай ми те си първи! Къде се къде? Добре, топта! Стъпай, бе! Няма фаул с тях! Събирай се! Мите, няма шанс! Пред тях! Пред тях, Мите! Тръгвай! Сам! Добре, пак Никола, пак. Добре, не, Мите! Добре, седиш. Лоше е готов. Скачай! Без! Айде, Георги! Пас! Пас! Ти! Пас!
Добре, айде Георги! Браво! Да, ей! Пас! Браво! Браво, Мерт! Браво, Коше! Мерт, ти човека, Мерт! Човека! Браво, Коше! Айде, бите, бите! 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 Трябва да се постоянно тази топка, трябва да се спечели. Упръщай се! Айде се връщай! Бите, махка човек, бите, тръгвай напред. Браво! Браво! Дай, Денис! Георги напред. Сега се снимаме! Къде са сила, момче? И Митко имаш пас! Браво! Добре, браво! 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 Йони! Йони! Пас! Мите! Ей, Мите! Защо не е по-ладеш, кой стигна? Денис! Къде са всичка сила? Мерт, корнер има, бе! Не, оставаш тук. Виж на къде се! Мони, на кой подаваме? Мони! Браво, Георги, пак сте, Георги! Браво! Ставай, ставай, Мони, сега си пал! Мите, Мите, нямаш работа тук, Мите! Давай! Браво! Браво, дали! Давай пак! Мите, бягай зад Георги! Айде, Денис, гледаме! Не там, там те искаме, чай да се топката първо! Мерт! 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 Мерт, бе! Ей, Мерт! Мерт! Дай, Денис! Дай, дай, дай! Браво, браво, браво! Дай, това! Ела сам! Ела сам! Силно зад като! Дай, Георги! Виж на дясната момче! Взимай! Мерт! Взимай нашата чебе! Взимай нашата чебе! Взимай съдята какво посочва! Айде, Георги! Георги! Силно напред! Айде, Гоше! Гоше! Тръгвай само напред! Ай, напред, тръгвай, момче! Браво! Браво! Дай, играй! Добре, добре! Оставай! Отстъпвай! Не искам да пеем! Ни перете ръце! Георги! Готов! Не! Браво! Дай, взимай се! Дай! Тръгвай напред! Пас, Денис, айде, Денис! Браво! Денис! Денис! Мите! Добре си! Точно е сам! Браво, Мерт! Айде, Георги! Георги! Гледай топка, Мите! Топка гледаме! Добре! Гледай сега да поведем! Браво! Денис! Защо не го бяха? Айде, бе! Гледай топката! Окей! Георги, елате насам, няма как да я хвърли толкова. Силно напред, Георги търси. Георги. Лъжи го! Удар! Браво! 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 Браво, Мите! Браво, момчета! Събираме се! Айде, отстъпаме, Мони! Отстъпаме смърт! И така резултата вече е 3-0 за Локомотив Пловдив. Локомотив Пловдив Поморие 3-0. Браво! Айде, отиваме да вкараме голове! Чува си ви мотали! Това ще дойде? Бъдемай си! Айде, Денис! Вратар! Браво! Айде, Мони, бързо Мони, напред пас! Браво! Пас! Дивай, Денис! Дигай! Дигай главата, запазвай! Дани! Мони! Не искаме си постоянно на земята и по-бързо да работи с топката! Мерт, подсигури Мони! Мерт! Това е друго нещо. Айде ти си! Рикай, чистия бе, ей! Махай! Мите, давай! Браво, Мите! Гоше! Дай назад, веднага! Ние няма трябва да
Скачай. Браво. Давай, Георги. Пас! Пас! Браво! Добре. Ето човек къде си гърба. Играй, бе! Обърни се, Георги! Обърни се! Мите, съберете се! Мите, съберете се! Гоше! Смерт! Не искам да ви викам аз, бе. Веднага губим топите, събираме се. Добре, станете така двамата. Дени! Слушай ма сега! Ритмия съвсем някой... Денис! Айде, почва Павка, не така. Гледай прицел, къде ти човека Павка? Айде, Павчо! Браво, Павчо! Павчо, пак, бързо! Емерт! Емерт! Събуди се! Радо, бърни си! Радо, не бързай, сето пас! Браво! Дай Митко напред, бе! Ай, Мите, продължавай напред, бе, защото седиш на място! И сега резултата вече е 4-0 за Локомотив Пловдив. Събираме се. Айде, Гоше първи. Гоше е първи. Тръгвай, Радо. Браво! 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 Айде, първи, Мони! Опна се! Браво на се! Пак стина се! Браво на се! Центъра! Насе, искам да даваш гът на играта, Насе! Айде, Чудори, тръгни напред! Насе, ела си на място, Насе! Давай! Браво! Давай! Пас! Айде, Чудори, го гледай! Браво! Пас! Айде, так, браво, так! Браво! Без да иска ударя. 5-0 и Локомотив Пловдив Поморие 5-0. Насе! Браво, момче! Браво, Насе! Отстъпай, Насе! Насе, отстъпай! Браво, Георги! Корнер! Насе, подсигури, Мони! Ники! Браво, момче! Пас! Пас на Митко! Давай на Митко, бързо! Давай, Мите! Георги, виж къде! Георги! Виж, Георги! Браво! Давайте то! Гоше, ние пропускай! Айде, мини напред! Минете напред, бе! Карай вратара в разиграването! Айде, искаме я! Нищо, Гоше, сам си, бе! Гоше! Денис! Насе, събери! Насе! Имате за тази подсигури! Наско, бе! Наско!
На се, отстъпай, още на се! На се! Ей, играй на през! Ян, бързо! Ей, Денис! Излизай, Денис! Ей, Йоане, Ники! Йоане, да не правиш, как ми пазиш? Тук се бяга и се тича да се отнеме топката. Ние правим атака, те са двама, ти седиш и му гледаш. Да, ние сме бите! Трябва да се зад Георги бите! Нали трябва да се върнеш да помогнеш? Играй насам! Виждам се. Добре. Излизай, дай Марко, може и само. Може да съм се ударен някъде. Дай, ка. Може някакви. Бягай бързо. Имам приятел, такова локомотивец. Наката, имаш едно заведение екстаза. Над хранително вкусови отгоре. Там се бяха всички получавани. Вратари, Може и бе! там да е. Павка! Сега едно капанче на това. На гремота зала на пазара. Занимава, спира с карат. Пас, браво! Искай! Не бързай, Коко! Гледай! На Марто на крак! Марто, отивай на крак! Марто, иди на крак, бе! Марто! Ето Мартин! Браво! Пас! Браво! Пас! Браво! Браво! Ай, по какъв си пас! Тръгвай на се! Давай, Коко! Давай, Кала! Браво, Кала! Браво, Кала! Пас! Пас! Тръгвай, Марто! Аре, Марто! Мина! Ей, Кала! Кала! Браво, сам си! Пази я! Пази я двойно! Двойно! Браво! Отстъпай! Павка, къде бе? Ей, Павка! Браво, Кала! Браво! Няма нищо, Кала! Браво! Павка! Трябва да гледаме! Когато се е включил един, трябва да отстъпим назад. Не мога да снимам другаде, не виждам нищо. Ез го, що го взимам бащата си не държи? Искаш ли ти да снимам? В не си не мога. Много. Да. Кажи, ще станеш голмайстор, спокойно. Сигурен съм. Не, няма да правя голмайстор, защото после няма да иска да се прави снимки с вас. Кой е това? Гошо ли е? Баща му каза да го оставяме тук. Не, ако станеш голмайстор, оставаш Бургас. За да забравяш това. Маша си, къде е? Браво! Това вече къде го изпука? Занималите. Някой ми каже, че с някои неща занималите. Беше бехтелента обаче. И така гол за Поморие и резултата е намален. В принцип Пловдив Поморие е спеш на 1. 5 на 1 сме вече. Аз не видях гола си заговори. Но център го изпука директно. Ма беше висок, колко не знам дали може да го фане. Ай, вземи стоп! Браво, Кала! Браво, давай, Кала! Добре, аз на един и се обаждам, а с ще реши как ги свири. Детско поморска линия свират. Марто! Марто! Малко напред, напред, бе, Той ще пука напред! директно. Ма не се пази от топката! Не се пазим от топката. Вместо да скочим на топката, не се пазим. Веднага ли почваме ние пак? А, тръгне. Тръгвай! Като сменя Бошко, сменяш пас. След 2 минути сте готови. Още един остър. Ай на гърба му! Не, колко мача имаме още? Още един ли? По време. Значи колко има още 2 минути? Ай, покажи му се! Селе, не знам. Добре, Кала! Айде, нареждаме се! Разбрах, като каже смяна, сменяш колко, а Влади разбра и сменяш пак. Нямаме друг мач, ще питам колегите на лист. Нямаме друг мач. Няма. Само това не е по програмата. Ако колегата се съгласи да играем, ще играем с Черно море. Ако не, отиваме ще видим на плаж. Ако не паднем, може да се мисля. Зависи от вас. 4. А как 4 5 бе?
Не казали 5-1, Знахте много. Георги Стоянов, 2 бе. 2 бе. Айде, бе! Давай, Марто! Марто, готов! Не към човека, стопка, Марти! Вратар! Като стане така Карманьо. И аз съм Деков. Добре, как мога да... И Божидар вчера същата глупост. Давай, наредни се стена! Давай, стена! И в същата глупост и Божидар вчера. Най-лесно да е хвани, вместо да е. Може малко напред! Насе! Насе! Къде бе? Къде? Отивай на страна! Кажи на Коко да се подготви. Коко! Къде трябва да си? Коко! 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 Дай си го! Коко! Отизай! Дай Марто си маса, топ! Дай, Марти! Браво, дай! Браво! Ай, сам! Карвай! Браво, няма нищо! Смяна! Коко! Давай! Влади! Къде Влади? Влади! Аре бе! Ей! На 10 защити. 10 къде игра? Нивка, от коя страна сме? Я ще дай там. Ей! Добре бе! Ще запази за теб. В часа. Излизай пред него! Пред него! Марто! Марто! Насе! Насе! Ако трябва, излетай напред! На кой е да поставя? Дай му в краката! Браво! Айде, давай! Насе! Давай, Марчо, отивай да взимаш топка! Давай, Теодоре! Браво! Давай, бързо! Теодоре, пас назад, имаш човек! Тръгвай! Теодоре! Айде, давай! Да иземеш на Теодоре, не ги гледай, бе! Браво! Бориславе! Там не се лъжи! Тръгвай смело! Смело! Дай, Вано, бързо! Смело тръгвай към вратата! Марти, тръгвай, Марто, тръгвай! Марто, тръгвай, бе! Абе, тръгвай! Добре. Браво, точно така! Марти, няма скорост, Марти! Марти! Кала! Чакай снял, светло, снял. Айде калата, бе! Бориславе! Дай назад, Бориславе! Айде, Зимия! Тръгвай напред, Теодоре! Тръгвай, бе, Бориславе! Тръгвай към вратата! На кой да подари? Добре, браво! Ари, го гледаме, бе! Айде, Гърдин, ходи го! Тръгвайте го! Малка, пак си! Браво! Тръгвай, Теодоре, сам! Давай! Пас!
само така. Излезе! Ивайло! Излез! Поморje mačka bez piračka, ole, ole, ole. Pomorje mačka bez piračka, ole, ole, ole. Пас! Пас! Нито го близо Тръгни си, бе, тръгни! Ей! Теодори, тръгни, бе! Айде, отивай, бе! Отивай, бе, Денци! Браво! Сам! Айде, тръгвай с нея! Пас, Мартин! Денис, дай назад! Сам! Айде! Сега! Влади, Тео! Денци! Стара! Денци! Чакайте, бе. Айде, обърни се, Цецо! Цецо! Айде, искай му напред. Марто! Айде! Цецо, не до него, влез малко по-вътре, 20 метра. Край! Саша, не се залепе за него. Дай, Валери! Дай, Валери! Дай, Валери! Първа топка! Айде, иска! Ай, Теодоре, отивай да взимаш топката, Теодоре! Пас! Пас, браво! Вътре си играе, бе! Теодоре, отивай да взимаш топката, да го гледай! Скача пред него. Браво! Чакай, двете. Чакай. Има смяна! Дай, Йони, дай! Гол, браво! Сега събираме, Кала, събираме, бе. Събираме. Топката виж къде я, трябва да съберем. Лежи за първи. Браво, Насе. Давай, пак! Ай, Теодоре, стреляш! Ама отиди към топката, бе, момче! Сам до края му играеш. Дай, вземи се. Караш автогол, бе! Тъча! Георги! Кала! Искам с Георги да работите, може ли? Айде, Кала, оп! Пас! Ей! Поздравете, момчетата! Ставай! Браво! Поздравете, момчетата! Живи и здрави!